пред него. Иван Турицов, десен крайен бранител, Юрген Матай и Валентин Антов, който е с капитанската лента в центъра на отбраната, в ляво Брадли Мазико. Опорен полузащитник ще е Жеферсон, в средата на терена пред него Греъм Кери и Амос Юга, по фланговете Георги Йомов и бранителите. Добра работа тук първоначално на Турицов. Топката все пак попадна в футболиста Виктория. Първи точен изстрел. Той идва след малко повече от 2 минути футбол. Комфортна намеса обаче в тази ситуация от Густаво Босато. Още веднъж пагата на Турицов. Павел Шулич е човека, в който попадна топката. Спарта Прага, както и още един двубой с Спарта Прага през 2005 година. Отново Виктория Пилзен атакува. Тук флаг за засада няма. Валентин Антов първоначално се намеси. След това обаче топката попада в мрежата на Густаво Босато. Левия крайен бранител Милан Хавел се разписва в 10-та минута. Валентин Антов с няколко футболисти в червено и синьо около себе си. Първоначално успя да изчисти топката централния бранител. След това обаче Милан Хавел дебнеше зад гърба му и от няколко метра просто трябваше да я прати във вратата на Густаво Босато. Още веднъж цялото нападение на Виктория Пилзен. Въпросът е тук дали няма засада при първото подаване. Топката беше насочена надясно. Човек, който игра с нея, Томаш Чори, ако не се бъркам. Струва ми се, че е съвсем малко, но все пак не, всъщност не беше Томаш Чори. Това Редим Резник. Спорна ситуация. Флага остана ниско долу. Не ме ми струва обаче, че държа в близост до армейците, когато те изнасят. Вилцхот сега получава. Може да се надиграва един на един с Резник. Вилцхот влиза към средата на терена. Изстрел на Яник Вилцхот. Греда! 17-та минута. Най-чистото положение до момента за ЦСКА. Индивидуален пробив от ляво на Яник Вилцхот. Намери позиция, от която да стреля. Мощен изстрел по тревата, който обаче попадна в десния страничен стълб на Алеш Хрушка. Без шансове за Хрушка да реагира в тази ситуация. Много хубаво насочи топката Яник Вилцхот. Ако тя бе в очертанията на вратата, това щеше да е изравнително попадение за ЦСКА. Късмета обаче не се усмихна на армейците в тази ситуация. Включвания на крайни бранители на армейците. Керис, едно докосване. 25-та минута. Още едно точно изпълнение от футболист на ЦСКА. Този път Греъм Кери насочи топката към вратата на Хрушка, само че в обсега на стража на Виктория Пилзен. С изпълнение този път Буча за Янушек, двамата дефензивни полузащитници. Бауа сега центрира. Момент на напрежение. Още веднъж за ЦСКА. Густаво Босато излезе. Топката е изчистена. Поне на този етап напрежението е прекратено, а ЦСКА може да контратакува. Яник Вилцхот с добра техника. Малко не стигна на нидерландец. В действията на ЦСКА това ще създаде главоболие на отбраната. Жорди Кайседо сега с възможност. Изстрел. Имаше и рикошет след спагата на Филип Каша. Имаше и вдигнат флаг за засада. Нещо хубаво все пак от армейците. Да, засада имаше. Резник справи се с Мазико. След това пас. Върна топката назад за Буча. Той шутира с левия крак. Спасяване на Густаво Босато. Второ попадение обаче. След това дело на Джон Москера в 72-та минута. Паднал беше на земята Густаво Босато. Топката попадна на 2 метра пред голинията на левия крак на Джон Москера. Той само трябваше да я насочи. Това и направи. 31 годишния колумбиец, за да реализира второ попадение. Гледам още веднъж Резник, подаването към Буча. Тук при изстрела на Буча Брадли Мазико беше най-назад от отбраната на ЦСКА, така че тук вече няма как да става въпрос за засада. Достатъчно добра реакция първия път от Густаво Босато. Абсолютно сам обаче беше оставен Джон Москера и трудно можеше да сгреши от подобно. Не се получи изобщо опита на Йомов. Топка отново в краката на Греъм Кери. Центриране, което прехвърли Алеш Хрушка. Поварна топка от Греъм Кери и Хрушка все пак я докосна. Това можеше да се превърне в нещо много, много красиво, ако топката бе в очертанията на вратата. Но
индивидуални действия на Буча. Сега той остави топката за Чори. Чори с пас наляво. Мускера стреля. Греда. В тази ситуация късмет за Густаво Босато. По-скоро обаче и той успя да докосне топката преди тя да попадне в Гредата. Много свиреп изстрел от Джон Мускера. Той получи топката от Томаш Чори. С едно докосване се озова в наказателното поле и се намират футболисти на Виктория Пилзен. Сега вече прозвуча сигнала. Янушек или Хупш. Хупш стреля. Технично изпълнение в далечния гол на Густаво Босато и добра реакция от бразилския страж на ЦСКА. Виктория ще може да се задържи в близост до наказателното поле на армейците. Не. Тук прозвучава и последния съдийски сигнал на Тиаго Мартинс. Успех на Виктория Пилзен с 2-0 в първия плейоф за влизане в груповата фаза. Нали?